Добър ден! Качваме се да покажем беден брекфаст. Йо, Милю ли, какво беше? Йо, Мело. Ето ни е стаичката. С такова като гоблен, то не като, ами то си е такова гобленчество. Бабата на Донателла го е правила. Тук с някакви риби. Но не Версаче. Каменни. Не, това е рисунка. Това е плат, между другото. Да. Вижте какъв таван има. Хубав. 2-метров креват. Калянчо му подариха, му дадоха да си играе веднага тук с разни работи. Нали бе, Калянчо? Да. Харесва ли ти? Да. Супер ли? Да. Така, тук има и столче с бюрце. И тук има една хубава баня с голема душ кабина, не като тая малката днеска, с една оранжева стъклена мивка и така нататък и така нататък. Хайде, чао!